Между 15 и 20% от завършващите средно образование в България проявяват интерес към обучението в чужбина, а реално между 7 и 9% записват университет в западна държава. До голяма степен това се дължи и на факта, че много от кандидатите не владеят английски език на нужното ниво или не постигат нужните резултати като ниво на диплома и на резултати от дипломата за средно образование. Така че интересът е значително по-голям, отколкото реалната бройка заминаващи, но е необходимо да се полагат повече усилия относно езиковата подготовка. Надяваме се, че с сега предвижданата реформа в областта на средното образование и въвеждането и на втори чужд език като задължителен, този проблем ще се преодолее и голяма част от завършващите средно образование ще имат поне един чужд език, който да владеят на нивото на родния. В Европа вече се говори за циркулация на интелект, а не толкова за изтичане на мозъци, тъй като по последни данни в Испания живеят около 1 милион британци, в България около 28 хиляди. Съответно бройката на други националности, които не живеят в собствената си държава, но идват от държава член на Европейския съюз, също нараства. Изтичане на мозъци не е актуално като фраза и като словосъчетание, така че може да се каже, че това е по-скоро обмяна на опит, обмяна на интелект. Много от българите, които заминават да учат в чужбина и започват своето професионално развитие там, започват вече да се връщат обратно в България, да стартират фирми, да създават работни места или самите те да бъдат професионалисти на много високо ниво, които да принасят за икономиката на България. Особено важно е да разбираме тази циркулация на интелект в рамките на така наречената студентска мобилност. А именно има доктрина, според която до 2020 година около 40% от българските студенти би трябвало да са направили поне един семестър в чужбина, което предполага, че по този начин ще се постигне един обмен на знания, на умения, а също така и изучаване на чуждата култура, което не е без значение. Това е едно от основополагащите принципи в Европейския съюз. В България има европейски студенти, които се пообучават за семестър или два, но за съжаление техният брой все още не е толкова голям, колкото се очаква да бъде. Има голямо значение каква е активността и на българските университети по отношение на развитие на тези програми, защото е важно и обратното колко български студента заминават по програмите Еразъм в чужбина за един или два семестъра.